И добър ден, вие сте с мен Стив Пездем, ще играме на Евротрук Simulator 2. Както сте видяли в предишния стрим, вчера стрима, който карахме вчера, Евротрук, казах, че който е дошъл, ще караме Бора, Volkswagen Бора. Така че станете се удобно и чукайте лайк бутона и се абонирайте. Както се излязли за така, днес ще караме Volkswagen Бора. Така че ще караме Volkswagen Бора с 110 коня. 110 коня, така че се надяваме да дизел 1.9. Теди днес ще караме от София до Бургас. Така че се матваме вътре. Така, тук имам омогация, тракшен и монакшен, гледайте какво става вътре, супер. Терора е супер. Така. И запалим. Много, даже киха. Това е типично. Така, спускам фарата, пускам ръчната и даваме първа скорост и отлепаме. Така, само чакаме те да са такот и газ. И вече даваме газта. Втора. Ако искате още такива стримчета Евротрук Simulator, пишете долу в коментарите. Ако искате, ако не, няма. Но това хубаво ще се покарахме заедно. Вчера на стримчето покарахме заедно и за това така сега се стана хубаво. Хубаво стана, се покарахме заедно 3000 км. Така 4 часа ни мърдаха. Добре, аз тук няма ги чакам, и приемаме с преварване. Не ми се чака. Някой да ги чака. Така. И колкото повече чакаме, толкова по-лошо за нас. Така. Газ. Така, 30, 40, 50. Така, тук минаваме тази цените. Леко с дрифт. Така, леко с дрифтчета. Така дрифтираме яко. Така имам си кафенца си тук. Така че няма се плащате. Така, четвърта. Така сега трябва да пъти за Пловдив. Хващаме пъти за Пловдив. И четвърта спирачка. Трета. Защото иначе няма да вземем за водата. Така. Кафенца тук се пия. Много хубаво кафе. Опа. Вече. Гледах къде се става чашата, малко стана. Се обтарих малко. Пред добро, няма нищо, това фолио. То ще чисти. Ако сопчета ние ще го правим. То... сега показката си ще го правим. Така 120, 130, четвърта. 140, 150. Опа, намали. Газ. Бургас 3 км. Те само напред. Фащаме страната и само напред чекалиме. 150, 160, 170, 150. Пета. Вече 156. Пета му хакам. Няма 6 скорости, иначе 5 степена. Иначе има 6 скорост. Има 6 скорост на shift, обаче тук няма. Само такова няма. 170 намали. Пусни къста, също. Това е голямо завой. Така вместо да се разбием. Така, сега тук 160, 170 потърсаме. Може скорост, така. 170. Пускаме газта с 170. Нямаме газта, пак газ. Това го завоища малко, защото ще ни поднесе. Ако вземем с 170, някакъв завой ще ни поднесе. Също така пишете в дори какво искате. Пишете, аз ще се разгледам дали ги има и ако има ще направим епизод. Каквото искате, BMW, аудита, маудита, каквото искате. Ще караме яко. Така леко, четвърта. Карам четвърта. Така, тук в завод четвърта газ. Карам
четвърта. И сега вкарвам в пета. С 140, 140, 150, 55, пета. Пета яко се движиме с пета 160, добре. Пета 160. Добре, обаче 6 имам на шифтера, обаче 6 няма скорост, че 6 няма, 6 притавки няма. Пише 5 степена, така че, оп, намали четвърта. Ариде, то сега какво ще прави сега? Ариде, кариде. Превери се поне да... Ще го удариме. Ще го ударим много ясно. Как няма го ударим? Ще го ударим много ясно. Дай, четвърта. Така. Тук сме само напред. Няма чека се набиваме само напред. Пише. Ето Бургас с Свиленград. Бургас. Така че газ за Бургас. Напуснато. Така газ за Бургас. 300 км ми остават. 200 км остават. Така че газ. Пълната газ. Си му даваме тук област Пловдив, сигурно сме вече. Област Пловдив. Малко има въздушно качване, но някакъв към сигурно става. Така. Аз тук сме взели едната лента и само в нея. Само в нея. Полека така да играем с телефона. Тук му пуснем. Така, тук пускаме. Пускаме да стечем огромен завой. Пуснем гъста сега газ. Така пуснахме гъста. И сега 150 газ. Бургас, Свиленград и Истанбул. Газ само напред. Газ 160 съм го намамил, тук 170. Сме изгръмчили тази бора. Така, не знам колко часа. Сигурно по-тъмно ще сме в... Не, сега ще има набързо. 180. По магистралката. Спирачка. Леко. Така, минавам от тази страна. Обаче леко нагоре ще може да намали, обаче няма намален. Това ускорява яко. Така, тук сме вече за так. Тук е газ. Тук в голямата права 180, Велико Търново, Раднево. Няма за ще сме към нашата любима Бургас, нашия любим Бургас. 186 толкова дигна. 186, 150, сваляме на 150, пак аз. Това му подаваме листа. Има. Ето гледай, такива са ситуациите, като карат като изумели. Въобще не правят, те преценят. Абе, какво да ви кажа? Нямат пълна дилема. Въобще не преценят. Абе, какво ви кажа? Тъпа работа. Дай 140, дай. Дай се. Така, 105. Така, 5. И сега газ само. Само гъста, газ 100. Извинявам. 160, 170, 180, 190, 170, 165, 160, няма намаляне. Съм го набримчил яко. Та бора. Обаче тук ще трябва да намалим. Ще намалим четвърта. С 90. Те он кара много бавно. Он е отпред с това. Сега вече мога да си покаже 5. Добре. Той изпревара. Просто прибере бе. Прибери се бе. Така. Газ. Цялата газ. Сифам цялата гъщичка. Додолу гъста. Гъста съм го заварил додолу. Така заварчик. Опет кашме. Оп, чисто. Много чисто. Опет така. Кой ден аз съм набричал с 160, той никога не му фани. 160-170.
Ари колегата си. По-бързо, бе. Няма да се разберем така. Айтос, още Бургас. Айтос. И сега се чудим къде само да паркираме. Ще къде? Бургас, Айтос. Тук минцфайки. Няма да се плащат, те нищо не пък. Не много да му бъде. Пришъл на скопство. Няма проблем. Гледай го то. Те така става като си гледат огледалата. Така става като си гледат огледалата, чата. Буквално така става. Като си гледат огледалата. Катастрофа след катастрофа, то такова. Те не си гледат огледалата и така стават катастрофата. Като си гледат огледалата, ще катастрофирате така. Тук е трета. Сега, видим къде може да отбием. Спреме там на Макдрайв, ще отбием така. Ариде. Сега сега ще спират. Аз гледам. Никой. Така. Сега сме на трета. Така. Сега ще отбим някой на Майнкрафт, бе тук. Айде. Така. Ще отбим някой. Ще търсим някой да отбивка. Не знаеш ме. Не три почата. Сега ще правим един фратон. Тя не мога да поднеса. Може да поднеса. Ето какво е. Да заредим гориво. Оп. Така се спаркираме. Тръпно. Опа, скачвам. Чата, това беше днешното клипче. Надявам се да е харесало. Така чупете бутона и се абонирайте на канала. Следите през ден, за всеки ден ще качвам видеа, така че чупете бутона и се абонирайте. Айде. Днеска е пак стрим в Twitch, Roleplay или Евротрък. Така че ще караме Евротрък малко, после ще се превели на Roleplay. Айде. Чакам ви в 7. Не в 5:30 ви чакам. Стрим в Twitch. Still plays game. Айде, бай.